Hey, glad you came back for another night. I promise it'll be a lot more interesting this time. We found some great new relics over the weekend, and we're out tracking down a new lead right now. So, let me just update. Сильный звук. И сейчас почна игра на Майнкрафт. Така, много по-добре с Майнкрафт. Освен това, че трябва да си запиша лицето от един... Та е сено. Трябва да си го записа, ще да може да снимам и... Сега ще видите какви думове съм си направил. Направо ще ви се пръсне главата. О май гад. О май гад. Добре. Мисля, че ще средим трудно и сега не знам какво му направим. Ани, какво е гаме? Ай, да, чао. Бутре. Аз ви играя до сега, но...